И сега аз ще бия на Асен. Ще се върти около 20 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Пияна доспа! Няма го. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Би! И това няма го. Това е Асен. 1, 2, 3, 4, върже, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Би! Няма. Старт. Оста хора, само ни така ще карам на чешка Никола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Пазете се! Би! О, мъга! Яко. Старт. Бихме пияни доспи, сега ще бием слепи. Целта на играта е затваряме очи, виждаме къде е топката, виждаме къде е вратата и без да гледаме бием. Вау, супер. Това е Асенчо, затваря очи, брат, и би. И той не вкара гол. Аз бия и затваряме очи. И да. Гол! Гол! Най-добрия баце. Чакай, бе. Окей. Това беше Джесика, която не можа да вкара. А сега бие Асен. Айде. Така, ето това е Асенчо и ще видим какво ще стара. Давай, затваря очи и би. И той не спява. Сега аз ще бия на Асен с затворени очи. И това е играта.